И какво става, хора? Аз съм Манеслав и вие сте с поредното видео в моя канал. Днес сме с едно изключително интересно видео, което ще ви покажа топ 5 начина да вземете безплатни джемове в Brawl Stars. Буквално в това видео ще ви покажа всеки един възможен начин да вземате джемове в Brawl Stars. Так, цялото това видео, всички неща, които ще ви покажа, са legit, така че няма да има някакви неща от сорта на генератор за безплатни джемове. Вземете си unlimited джемове в Brawl Stars, нали, там пишете си никнея, пишете си колко джемове искате и после, нали, все едно ще ви ги дадат в акаунта. Не, това са страшни глупости, огромен скам е това, нищо няма да получите, пълна загуба на време, хора. Изобщо не дайте да влизате в такива сайтове, просто огромна загуба на време, абсолютно нищо няма да получите. И да, предполагам, че повечето от вас ще знаят някои от тези методи, даже възможно всички от тези методи да ги знаете, но въпреки това мога да се окаже, че има нещо, което в крайна сметка не знаете, затова останете до края на това видео, за да не пропуснете нещо. И може ли това видео, хора, да направи 1000 лайка, като цяла 1000 лайка не са някаква огромна цел вече за нашия канал. Правиме си вече повече от 1000 лайка на някои от видеята и като цяло смятам, че и това видео доста лесно мога да направи 1000 лайка, така че ударете палец нагоре на това видео. Даже предното видео, което бях качил там с българския химн в Brawl Stars, събра над 800 лайка, ако не се лъжа, и на края на видеото бях казал нека видеото да направи 1000 дислайка, защото просто как да пробвам нещо ново, да видя дали YouTube ще вземе да препоръча канала ми и видеото на повече хора, ако видеото има повече дислайкове просто. И като цяло видеото имаше над 800 лайка и около 500 дислайка, което е просто уникално, ако всичките хора, които бяха реактвали на това видео, бяха дислайкнали, видеото ще има над 1000 дислайка, но нека това видео случая в момента, което е, нека то да направи просто 1000 лайка. Да, отделно може да се присъедините в Discord серверът ми, първият линк долу в описанието. Да, сега нека започваме с видеото. На пета позиция, хора, реших да поставя нещо, което ни е познато до болка, а именно изпълняването на квестове за печеленето на левели в фри паса. Всички перфектно знаем, трябва да минете някакъв определен квест, съответно за да получите от тези точки и да дигате левели в паса. Съответно всеки един сезон може да спечелите точно 90 джема, ако минете целият пас съответно, и ако играете реално 2 сезона и минете пасовете реално на тези 2 сезона, вие реално ще имате 180 джема, ще може да си купите Brawl паса, който според мен лично не си заслужава, не знам, поне за мен Brawl паса не си заслужава. 169 джема наистина са изключително много джемове и като цяло за мен лично просто не си заслужава да дадете толкова много джемове. Но тук реално за какво друго да си ги дават джемовете, освен за някакви други скинове. Толкова няма скинове, които да ви кефат, реално няма за какво друго да ги използват тия джемове, така че да, Brawl паса ще имате някакъв друг бокс за отваряне, ще вземете съответно бролера, който е този сезон безплатен, съответно хроматик, новия бролер, който се излиза всеки сезон. Ще получите там някакъв скин за него, но като цяло то просто като нямате за какво друго да хвите тия джемове, просто ги дадате за Brawl паса, това е. Но ако въпреки това ви харесва някой скин, който да кажем е скъп над 100 джема и примерно на другите хора не им харесват този скин и ви казват а как мога да си го вземеш този скин, не си заслужава много джемове, няма смисъл. Ако вас ви кефи този скин, просто вземайте си го, няма смисъл да слушате другите какво говорят. Тая игра в крайна сметка направена, за да ви бъде фън да играете, и ако смятате, че ще ви бъде фън да играете с този скин и че ще ви е фън просто да играете с самия бройер, вземате си го този скин без да ви пука какво говорят другите за него. Так, цяло джемове в Brawl Stars събират наистина изключително трудно. От всичките игри на Supercell в Brawl Stars най-трудно се събират джемове, затова просто пазете си ги, не дайте да си ги харчите за глупости и мислете преди да ги харчите, просто защото наистина се събират изключително трудно. Както казах, имате 90 безплатни джема всеки сезон. Да, това е начинът, който мога печелите безплатни джемове на пета позиция, нека да видим кой е начинът на четвърта позиция. На четвърта позиция поставих един начин, който като цяло е много, много труден реално да го изпълните и да спечелите каквото и да било от него, а именно начинът да печелите джемове от турнаменти, съответно ако сте станали много добри наистина на Brawl Stars, съответно сте се класирали на някой турнамент, знаеме, че съответно ще има някакъв награден фонд, ако свършите по-напред този турнамент, и съответно ако свършите някъде по-напред, може да спечелите някой друг джем.
Доколкото знам, за да се класирате на някакъв такъв турнамент, трябва да мине този чаленджа, който е с 15 победи, където играете най-различни чаленджи, съответно правите 15 победи, доколкото знам, след това играете още някакви там други квалификации, трябва минате някакви кръгове отново, доколкото знам, и съответно после се класирате на самия турнамент, където после ще играете срещу най-добрите играчи като цяло в света. И като цяло наистина много трудно да успеете да спечелите каквото и да било просто от този начин. Да, ще ви трябва наистина много скил, за да се класирате на някои турнаменти, да спечелите каквото и да било, но в крайна сметка това пак си е начин за печелене на безплатни джемове, така че нека да продължаваме към позиция номер 3. На трета позиция, хора, реших да поставя гивауейовете. Като цяло гивауейовете са може би най-лесният начин за печеленето на джемове в Brawl Stars, по проста причина, че като се направи някакъв гивауей, по принцип се дава някакъв доста голям брой, доста голямо количество джемове и реално единственото нещо, което като цяло трябва да направите, е да се запишете за този гивауей, което по принцип не ви коства абсолютно никакви усилия, и това да се запишете за някакъв гивауей ви отнема сигурно към една минута. И реално ако се запишете в гивауей на някой по-малък ютубър, шансът ви да спечелите наградата е доста по-голям, защото просто по-малко хора ще се запишат за този гивауей. Отделно, ако си направите някакво фейк акаунта, ако да кажем се запишете то човека за някакъв гивауей и вие си направите там едни 30 акаунта фейк, което ще ви отнеме сигурно около половин час, реално доста лесно просто мога да го спечелите този гивауей. И като си говорим за гивауей, хора, дойде момента да ви кажа, че ще направя първия ми гивауей на Brawl Stars в канала, а именно ще раздам един безплатен акаунт на Brawl Stars. Един печага реши да ми даде акаунта си да го раздам на гивауей, за което изключително много му благодаря. Акаунта му е 20 000 купи, има 3 легендарни бролери, като цяло няма да раздам коинс, няма да раздам джемове и каквото и да било друго, ще дам направо цял акаунт, така че съвсем скоро ще го направим този гивауей, може би на 15 000 абонати или на 20 000, то ние супер бързо правим абонати, така че съвсем скоро ще бъде този гивауей. Просто абонирайте се за канала с камбанка, за да не вземете да го пропуснете. Също така може да посетите и в Instagram, защото и там е възможно да кажа някакви неща относно гивауея. И к цяло да, гивауеят е наистина с един доста лесен начин за печелене на безплатни джемове, така че нека продължаваме към втора позиция. Но в този позиция, хора, реших да поставя Supporta Creator кода. Да, това е това нещо, което вие го въвеждате в края на шопа, ако искате да подкрепите даден контент креатор. И като цяло това наистина е най-добрият начин да подкрепите, може би, вашият любим ютубър, например. Защото чрез Supporta Creator кода, ако да кажем си купите някакъв скин или пък джемове, или пък каквото и да било от шопа, контент креатора, ако сте въвели неговият код, ще получи някаква определена сума пари. И по този начин, примерно, ако си купите някакъв скин, който е, да кажем, 100 джема, да кажем, той ще получи някакъв процент от тези 100 джема и съответно, примерно, 30 джема, ако кажем, като ги конвертираме това в пари, ще се получи някъде към 5 лева и по този начин контент креатора ще получи примерно 5 лева. Сега не знам точно колко процент вземат от ваша покупка контент креаторите. Реално на вас нищо не ви струва това, буквално вие си купувате нещо съвсем обикновено, но просто Supercell дават някакъв бонус за това, че съпортвате даден контент креатор. Наистина не съм сигурен точно колко пари ще получи даден контент креатор, ако си купите някакъв скин за 100 джема, но със сигурност ще получи някакви пари и съответно с тези пари просто мога после да си вземе джемове, примерно. Ако получи там някакви 5 лева, примерно ще може да си вземе примерно 30 джема, което реално това за него си е безплатно. Буквално вие просто използвате този код и буквално той съвсем спокойно безплатно може да си вземе тези джемове. Та реално всъщност какво трябва да направите, за да може да имате Supporta Creator код? Трябва да имате над 5000 последователя, абоната в YouTube, в Twitch, доколкото знам, не съм сигурен кои бяха другите платформи. За TikTok не съм сигурен, мисля, че не работи с TikTok, мога да проверите просто, но не съм сигурен, че с TikTok работи като цяло, защото follow за follow и като цяло много лесно се правят фолуари в TikTok и в Instagram като цяло, затова мисля, че при тези платформи не работи, но за YouTube и за Twitch със сигурност мога да ви потвърда, че ако имате 5000 фолуара, можете да си направите Supporta Creator код. И сега сигурно някой ще ме пита: Ванко, защо ти нямаш Support a Creator код? Аз просто не виждам смисъла като цяло в това нещо, доколкото знам ще получавам някакви ликове, но като цяло аз не правя ликове на Brawl Stars. Смисъл, не ви показвам какво ще има в следващия апдейт, кой ще е новия брор, има си предостатъчно контент и съдържание в българския YouTube за точно тези неща. Като цяло не виждам просто смисъл аз също да почна да го правя това нещо.
Сега просто не виждам смисъл да хаби още някакви допълнителни секунди от видеята си и да ви губа времето. Хора, да, subscribe за канала, лайк ударете, Discord сервера ми, ама и support-а creator кода и не знам си какво още, просто не виждам много голям смисъл да голям този support-а creator код. Да, може да си направя в бъдеще, но за момента нямам такива намерения. Също важи за членството. Много хора ме питат защо нямаш членство, ще си пускаш ли членство, искам да ти стана член на канала. Отново по същия начин не виждам смисъл за това цялото нещо, просто не ми трябва. Цяло за мен най-важното е просто хората да ми гледат видеята, да се кефат на видеята ми, да се абонират. Не ми е толкова важно да ми стат членове на канала, така че няма да добавям станете член в канала. Ако имам просто нужда от някакви допълнителни финанси за бъдеще, ако имам някакъв проект, който искам да реализирам в канала си и ми трябват просто пари, може евентуално да пусна опцията станете член, но за момента нямам такива проекти, така че просто нямам нужда от опцията станете член. За мен просто е най-важно хората да ми гледат видеята, да се абонират, да лайкват, да коментират, просто нямам нужда от тази опция в канала си. Да, като цяло support-а creator кода е един доста лесен начин да печелите безплатни джонове в Brawl Stars, получавате някакви пари и съответно с тези пари после може да си купите джонове в Brawl Stars и реално това на вас ви се за безплатно. Така че да, нека да видим сега и кой е начинът за печелене на джонове на първа позиция. На първа позиция, хора, имаме един начин, който със сигурност не ви препоръчвам да го ползвате. Знаете, когато отидете в шопа на джемове, цъкнете на някои от оферите, примерно за тази за 5 лева и ви изписва някакъв начин на плащане. Съответно, вие имате две опции, добавяне на кредитна или дебитна карта или таксуването съответно от вашия мобилен оператор. Ако цъкнете на тази втора опция, реално таксуване от вашия мобилен оператор, съответно ще си ги купите тези джемове за 5 лева, но реално това няма да е всъщност безплатно. Аз знам, че в класацията се казва топ 5 начина за безплатни джемове, но просто иска да го добавя това нещо в класацията, защото предполагам, че повече от вас просто не го знаят това нещо като опция и просто иска да го споделя с вас. Но както казах, това няма да е безплатно, защото ако си купите някоя оферта с таксуването на вашия мобилен оператор, съответно тази за 5 лева примерно, ако сметката ви за вашия телефон за един месец е примерно 10 лева и съответно за тези 10 лева вие получавате правото да се обаждате, получавате там някакви мобилни данни, ако си купите оферта на Brawl Stars с джемовете, на края на месеца съответно сметката ви ще стане там 14,49 примерно. А представете си какво ще стане, ако си купите тази последната оферта, която е за 200 лева. Както казах, това не е безплатно, на края на месеца вашите родители ще трябва да платят това, което вие сте си купили от Brawl Stars и съответно ако вземете и злоупотребите и вземете някоя по-голяма оферта за тази за 200 лева, тъй както трябва да плащате примерно 20 лева сметка за телефон, извън ще става 220, не се чудят какво се случва, ще проверят откъде са тия 200 лева, ще видят, че сте си купили нещо от Brawl Stars, ще ви накажат, ще ви се скарат, ще ви забърнат всичко. Така че просто ви препоръчвам да не го използвате този метод. Най-много първата оферта, която е за 5 лева, защото примерно 20 лева, като стана 25 няма да е някаква такава огромна разлика, но въпреки това, хора, това реално е кражба се едно. Буквално, вие се едно крадете 5 лева от вашите родители, което не е много яко и като цяло не е добре да го правите. Защото все пак пари не се изкарват лесно, хора, и да, лесно е и просто да цъкнеш някакви две копчета да вземеш там някакви пари. Само че не ги изкарваш реално тези пари и не е редно просто да хабиш пари, които не са твои. Но все пак реших да го кажа това нещо като опция, защото представете си ситуацията, има някакъв супер готин скин, който искате да си купите, не ви достигат там някакви 10-20 джема и си купувате тази първата оферта, която е за 5 лева, вземате си го този скин, нали, защото примерно сте нямали квестове, нямали сте откъде да вземете джемове в този момент. Цялото това е просто един много лесен начин да вземете джемове, но пак казвам, това ще си е чиста кражба, ако вземете дори тази оферта, която е за 5 лева. Цялото това нещо никога не съм го правил и никога няма и да го направя. Така че ви съветвам и вие да не го правите отново в крайни случаи, ако наистина имате нужда и толкова много искате да вземете някакъв скин, окей, но макс първата оферта. Просто макс първата и то един път на месец, просто нищо повече от това не мога да си позволите. Не е редно дори тази оферта за 5 лева, но в крайна сметка вие си решавате, вие си поемате риск на ваша отговорност и е това цялото нещо. Така, цялото това са 5-те начина, по които може да печелите джемове в Brawl Stars. И отново искам да кажа, както казах в началото, тези сайтове, които са за безплатни джемове за Brawl Stars, за която и да било друга игра, изобщо не работят. Всичко е скам, всичко е измама, нищо от тези неща не работи. Тези неща, които ви казах в това видео, това са просто единствените начини буквално за печелене на джемове в Brawl Stars. Просто няма такива неща, като да отидете в някакъв си супер рандъм сайт, да си напишете никнейма в играта, да напишете колко джемове искате и да имате толкова джемове. Просто няма как да стане това нещо, това е фейк. Не дейте да се връзвате на такива глупости.
Да, това беше твоето хора. Надявам се ви е харесало. Ако е така, можем ли просто да направим 1000 лайка на това видео? Ние сега съм много щастлив, ако успеем да направим 1000 лайка на това видео. Също така, ако ви харесва контента, който предлагам в канала ми, може просто да се абонирате, да натиснете subscribe бутона. Съвсем лесно, безплатно е. Просто цъкате върху червеният бутон и вече сте абонирани. Отделно може да натиснете и камбанката, за да може да сте сред първите, които гледат видеята ми, което е доста яко цяло. Да, хора, това беше за това видео. Аз бях Ванеслав, довиждане и до следващия път. Search but you stay lost. We are